Чет дружина мир. Амин, ја Боже. А знаеш дума кири една песен? Живи и здрави, се те ден чака. Срнали си добро, лопотали си, чет ти Боже. Плеочета малко момченце. Баща му люлееше, майка му пееше. Расти се, не порасти. Голям инак сте ни. Те ми тръгли по дирчеви ноги, бели кози. Да, ма то не тръгнал по дирчеви ноги, бели кози. Най-тръгнал по дирчеви ноги, бели уми. Като баща си на млади години. Добре, добре, добре. Аз те с малки реца на песен. Живи и здрави да слушат мама и тати. Похвали се, добре, дели, кували. Къщи да се лее, да се лее млеко от три реки. Първа река – жълто жито. Втора река – руйно вино. Трета река – мете масло. Речете, дружина, да бъде? Да бъде! Има ли четвърта река? Летиш да Микореш. Заветиш да Микореш. Една песен ще изпеем специално за те своите моми с банките, да слугате за смени, любов да не се отърва. И здравствувай, Калинчица, Калино, Калинчица, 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 Калино, Калинчице, де се свика два гълъба, Калино, Калинчице, два гълъба, три сокола, Калино, Калинчице, ой, та тебе, Калино, моме, Калино, Калинчице, тебе, там отидохме, татък долу, татък долу на високата могила, на високата могила на широката поляна. Сиряхме, яхме, пияхме, братска дяло дряхме. На кой брат се падна лъжичка, на кой брат се падна паричка, нашето домакин се падна, едно гърне, търлото злато. Лято при лято, много и злато, речи дружина. Добре, добре, момци, ай напред се нашето домакин, живе и здрави, седне да ни чакам. Чули сме та чудора и са нивине, господине, чули сме та и разбрали, че си.
голям поздрав за този господин. Как се казва? А, благодаря ви много. Радо. Само се радо, ако не съм кулинар. Много ви благодаря. Ще видете едно един лук. Трябва да се бъде по 10 на маса. Само се радо една песен в коледар, да не вземе се обиди. Няма, благодаря много. Помагали се радо на майка. Че не искам да го бръдам. Остава тук, да. Момци! Момчите са готини. Хубаво пеем, хубаво наричаме, ама аз сега да видим мали смели до коледарите, до хорото. Че който се гване до коледар да върви през цялата година. Заповядайте! Стъпи! Айде, мали! Стъпи! Всички. Благодаря ви! Благодаря ви!